Моето уважение към новата 2014 година към ромския лидер Иван Калинов. Кой сте ви? Кой сте ви, който говори сега? Кого снимаме? Йордан Давидов, член на Висшия мюсюлмански духовен съвет на Недим Генджев. Аз се благодаря в това число, че този ромски лидер винаги уважава хората. Пред новата 2014 година може да е здраве и на семейството му. Благодаря. Това число му пожелавам всичките държавни служители, това число кметът и областния град на Русенска област, да подпомогнат новата година на ромите, както се казва Банко Васили. И Банко Васили дава правото всички едности да бъдем на земята, да се уважаваме взаимно и да се разбираме. Защото би било безотговорно всеки държавен служител да смята, че няма да уважи Банко Васил или Байрама, това е безотговорно със самата държава. За мене, моето уважение като лучшен експерт по малцинствата на община Русе. В момента не съм служител, но се занимава с ромите. Проблемът е на кметът. И аз смятам, че кметът си взема отношение. Но още един път заявявам към областния управител, към министър-председател на Република България да уважат ромската общност. И съм благодарен на господин Калинов, защото този човек за сравнение с другите роми е коренно по-различен. Умолявам областния управител, като представител на държавната власт, да прецени представител на ромското общество в Вятово, в Иваново, Борово и Бяла. Умолявам областния управител още един път да изисква отношение за разбиране към етностите. Но това не е разбиране само Банко Васил. Това е разбиране самата държава да назначат роми Ауриос, да назначат роми в МВР. Аз го моля към държавните управители, като държава да се отнесат към даден момент. И нека моето уважение към дълбоко уважаван от мене приятел Иван Калинов да посрещнем 2014 година с уважение към роми, турци и българи взаимно. Не да се делиме. 2014 година по ТСЛХ да посрещнем взаимно. Този привет обръщам към министъра на вътрешните работи на Република България. Обръщам към областния управител на град Русе. Обръщам го премиера. Обръщам го към всичките политически партии.
Също така искам да се представя, казвам се Иван Йорданов Калинов, тъй като работя дълги години с ромски проблеми и тъй като съм бивш областен лидер на политическа партия Евророма, уважавания от мен дълбоко господин Светлин Кънчев, тъй като в момента съм председател на Национален съюз защита и подпомагане на ромите 2001, тъй като притежавам като бивша структура на Евророма, тъй като ще подновя към моята организация, тъй наречена Ромски съюз, искам да подчертая, приветствам политическа партия Български социалистическия съюз господин Станишев и дълбоко от мен уважавания господин Янаки Стоилов, че ние ромската общност твърдо заставаме зад правителството и зад правителството на господин Орешарски. Тъй като дълги години се сблъсках с трудни проблеми с всички политически сили, през всички етапи на политиката съм преминал и добро, и зло, но най-вече ромите са най-уязвими и как да го нарека, просто ромската общност е неграмотна, повечето от тях са грамотни, има висшисти, има среднисти, има те наричани, както викат българите, окомуш роми има. Искам да подчертая, че омръзна самата ромска общност да ги използват като маша само за предизборни кампании по 20, по 50, да им предлагат. Политически партии, няма да цитирам имена, целта е просто чисто имаме много грамотни роми, с средно, с висше. Сега от моята структура има висшист, който е учител в момента. Има много среднисти, които са безработни. Вярно, че приоритет на държавата е образование, здравеопазване, трудова заетост и така нататък, и така нататък. Обръщам се, приветствам най-вече моето обращение към правителството на господин Орешарски. И пак заявявам, твърдо ромското общност заставаме зад БСП-то. Благодаря за вниманието.